Айде да разгледаме малко екструдерчета. Какво ще кажете? Имаме два основни типа екструдери. Имаме болден или изнесен екструдер и директен екструдер. Сега ще ги разгледаме в подробности, за да разберем точно какво правят и как работят. Имаме първо с стандартния болден екструдер или изнесен екструдер. Как работи? Всъщност конструкцията е доста простичка. Имаме нипел, през който минава тефлоновата тръба. Имаме зъбна предавка, която е свързана към стъпковия мотор и той я задвижва. Имаме рамо. Това рамо е свързано към пружина, която всъщност притиска филамента с това зъбно колело. Вижда ли се? Само да фокусирам, да. С това зъбно колело. И по този начин имаме напрежение, което държи филамента и помага по-лесното избутване напред. Сега ще ви покажа как се случва самата работа. Пъхаме филаментчето от тук. Сега ако се опитам да го вкарам, няма да стане, просто защото трябва да натисна механизма. Ето. Мина. Ето може да видите сега. В момента филамента може да видите, че не се пада. Това не се пада в центъра на зъбната предавка, което в много от случаите води до проблеми и ще ви е много по-трудно да експлодирате самия филамент. Следващия, който ще разгледаме, е така наречения директен екструдер. Ето какво представлява. Всъщност функцията и вида до голяма степен е сходна. Разликата е, че това стои прикрепено към самата глава, която принтира. И както виждате, самият стъпков мотор е доста по-малък и улегчен и самата конструкция в сравнение с тази е доста по-улегчена и доста по-лека. Имаме по същия начин обтягаща пружина, рамо, което притиска чрез пружината филамента към зъбната предавка, вързана към стъпковия мотор. И общо взето функцията е една и съща. Като тук имаме повече още една зъбна предавка, която пък помага за по-голям торк или за по-голямо усилие върху филамент. И както виждате, качеството е съвсем различно.